Дете, какво правим? Дете, що не го взимате? Да се опекал на светле. Ямо погледни сега. Така, че те записвам на клипче. Нямаме деца, нямаме малки деца. Опа! Деца имаш. Деца имаш, няма да кажа. Няма донуци. Да видим дали те изпече. И това е Марияна и Даринка. Чакай сега, чакай, ще ги ходим на някакви тоски на нещо. И го каза да направи така. Италианска музика в чест на италианска. Ми да се доведем до близки. От градината. Чакай, бягай. И сега Марияна. Опа! Мариянче, я погледни само. Така. Мирише. Закухае. Я, баба Пейка, помагай. Ай, изтегли го вече с... Ето българските пещи. Мали. Бабо Пейке, бабо Пейке. Той поешко. Така ли? Тая баба Пейка. Аз да се посъблика. Най-научих любовта. Ама и това е за нас. Любовта е славно нещо. Любовта е славно нещо. Любовта е славно нещо. Който знае да люби. Той не знае. Браво! Има пъстри поли, Петър ще да ги види. Каляшава не му дава, бре Петре кучи сине. Зачула го и калента майка, зачула го погълча го. Я бре Петре, не ми пипай, моето момиче Каля. Нататък забравих. На здраве тогава. На здраве.